Това е Петър. А това е неговият дом. Един от най-чистите отдалечени планински региони в Европа. Петър прави сирене. И благодарение на чистата планинска природа и на традиционните методи за производството му, то е прекрасно и неповторимо. Неговата пикантна миризма му напомня за дядо му, от когото е наследил традицията за правенето му. Но за Петър и за сиренето му нещата не вървят на добре. Пласирането е трудоемко и отнема от времето, което му е необходимо за фермата. Намирането на необходимите материали е скъпо и трудно, а лошите високопланински пътища затрудняват транспорта. Някои търговци на дребно не го приемат, защото Петър доставя сезонно и в малки количества. А някои клиенти не знаят достатъчно за сиренето му. И въпреки това, всеки опита да го харесва. Като цяло нещата са доста трудни. Но, както обичаше да казва дядото на Петър, когато пътят стане труден, само смелите продължават да вървят по него. Петър се обедини с Иван и Мария, които правят подобно сирене в съседната долина. Те създадоха кооперация. Така те измислиха марка на сиренето. Опаковка, етикет, реклама и организираха транспорта. И понеже заедно произвеждат по-голямо количество, успяват да се договорят с търговците на едро. Макар и все още да продават сирене във фермата, то може да се купи в супермаркетите, специализираните магазини, земеделски магазини, както и в новооткритата интернет-платформа. Благодарение на добре обмисления етикет, брошурите и плакатите, те успяха да променят мнението на хората за тяхното сирене. Сега клиентите им го обичат. Те познават старателния традиционен процес на производството и осъзнават, че купувайки сиренето, подпомагат местната икономика. Хората започват да свързват великолепният вкус на сиренето с местността и с културата. С времето сиренето на Петър стана толкова известно, колкото и красивата планинска местност, където се произвежда. Дори местните туристически агенции започват да рекламират региона с сиренето. И това проработи. Местните хотели и ресторанти правят специални оферти, за да предлагат сиренето. Посетители от цял свят посещават дегустациите на Иван, докато други прекарват деня в новооткритата учебна ферма на Мария. Сега фермерите искат да направят туристическа пътека. Планинско сирене с нощувки във фермите. Те ще се опитат да получат субсидии от Европейския съюз. Дори вече имат обща европейска марка за продуктите. И така нещата потръгнаха за Петър и за неговото сирене. Всъщност, нещата вървят толкова добре, че Петър трябваше да наеме още хора, за да се справи с търсенето. А най-хубавото е, че дъщеря му се надява да продължи по пътя на баща си, след като завърши образованието си. Историята на Петър не е единствена по рода си. Всичко това може да се направи и с други продукти и в други региони. Да, има трудности, които трябва да се преодолеят. Изисква се тежък труд и прецизно планиране. Но потенциалът на планинските продукти е наистина огромен.